първата част на това видео станахте свидетели на изумителни истории, свързани с откриването на гигантски скелети. Разгледахме случая от 1819 година, когато войници в Калифорния откриват саркофаг с скелет на гигант, заедно с редица други артефакти. Това откритие доведе до изследването на серия от загадъчни подобни истории. Видяхме и как тези истории се отразяват в митовете и легендите на корените американци. Освен това, засегнахме темата за археологическите находки и мистерията около гигантските скелети в САЩ, като обсъдихме различните теории и предложения относно техният произход и истинност. Накрая се потопихме в света на индианските легенди, разглеждайки историята на Сите Ках, известни още като гигантите от пещерата Лавлок. Сега е време да продължим нашата история, като се задълбочим в това защо Смитсонския институт е изкупувал почти всички открити скелети на гиганти. Ще разберем повече за споровете и теориите, които разделят учените и ентусиастите по темата. И още много интересни факти, с които ще се постараем да разкрием дълго пазената тайна на гигантските скелети. Още гиганти. Случаите на открити гигантски скелети не се ограничават само до могили и други свещени за индианците места. През 1933 година в тихо градче в Мисури, едно момче, търсийки стрелите си, намира скелета на гигант над 2 метра и половина. Скелетът бил занесен в кабинета на доктор Паркър, за да бъде изследван преди да бъде изпратен в Смитсонски институт. През 1895 година в Сан-Диего е открит скелет със същата височина, за който се смята, че е принадлежал на индианец. Смитсонски институт го купува за $500 и го излага в продължение на 13 години, докато не е изследван отново и обявен за направен от желатин. Защо са го купили и защо отнело толкова време да бъде изследван отново, може само да гадаем. Истински ли е някой от тях? Ако има толкова много свидетелства за намерени скелети на гиганти само в Съединените щати, защо основната наука все още отрича съществуването на гиганти? И по-важното, къде са тези скелети сега? Какво се е случило с тях? Както при всички разкази, които се опитват да докажат съществуването на нещо, което е класифицирано като маргинална наука, много от тези съобщения са обявени от учените за измама, преувеличение или погрешно идентифициране. За да бъдем справедливи, трябва да отбележим, че много от тях бяха доказани наистина като умишлени измами или шеги, включително кардивския гигант, който бе създаден от разгневен атеист, за да докаже, че хората могат лесно да бъдат заблудени. В същото време много от тези статии, в които се представят гигантски скелети, нямат солидни доказателства в своя подкрепа, освен скелетните останки, които са прибрани в Смитсонски институт, и думите на няколко свидетели. Без реални кости на показ, които да служат като доказателство за привържениците на теорията за съществуването на гигантски раси, ще бъде много трудно да убедят другите в това. Съществува и фактът, че тези гигантски скелети, въпреки че може би наистина са по-големи от тези на нормалните хора, може да са засегнати от съвсем реално състояние, което ги е накарало да пораснат толкова високи, наречено гигантизъм или акромегалия. Тези две състояния се причиняват от излишък на растежен хормон, като първото засяга деца, а второто – възрастни. Децата, които са засегнати от това състояние, могат да израснат необичайно високи. Повечето хора, които развиват състоянието, умират млади. Робърт Ладлоу, най-високият човек, регистриран и потвърден някога, е бил висок 8 фута и 11 инча, или 2 метра и 72 сантиметра. В случая с Робърт, той умира едва на 22 годишна възраст. Като си има предвид това, възможно ли е притежателите на тези гигантски скелети да са били просто жертви на това рядко състояние? Освен това, има и математическа страна на нещата. Според закона на квадратния куб, с увеличаването на размерите на даден обект, обемът му се увеличава много по-бързо от площта на неговата повърхност. Това означава, че ако съществува гигант, той би се срутил под собственото си тегло, тъй като костите му не могат да поддържат целия обем на тялото му. Точно поради този принцип хората с гигантизъм, като Робърт Ладлоу, трябва да носят шини на краката си,
и да използват бастун, за да стоят изправени. Но какво да кажем за динозаврите или статуята на свободата? Защо те не рухват? Освободени ли са от това правило? Не. Подобно на всичко, което съществува в триизмерния свят, динозаврите или статуята на свободата са подчинени на закона на квадратния куб. Няма изключения. Въпреки това, причината, поради която те са в състояние да стоят прави, без да рухнат, се дължи на самия им състав. Според теориите, причината, поради която динозаврите могат да нарушат закона за квадратния куб, е, че някои видове имат кухи кости, които правят скелетите им по-малко плътни и следователно по-леки, докато други имат големи долни крайници, които поддържат огромното им тегло. В същото време, конструкциите, създадени от човека като машини, гигантски статуи и високи сгради, трябва да зависят от конструкцията и използваните материали, за да се гарантира, че няма да надхвърлят границите си. И така, освен ако гигантите нямат различен състав и структура на тялото от тази на хората, тогава законът за квадратния куб в голяма степен отхвърля тяхното съществуване, поне повечето случаи. Но това е така, когато говорим за гиганти високи над 13 фута или 4 метра. Какво се случва под тази стойност обаче? Може би все още има искрица надежда. Не забравяйте, че повечето от гигантите, за които говорихме тук, са били високи около 2 до 4 метра. Законът за квадратния куб не прави непременно съществуването им невъзможно. Още повече, че в близката история има добре документирани хора, чийто ръст е бил в този диапазон. Въпреки че ако са съществували, вероятно е да са се сблъскали и с най-различни здравословни проблеми. А сега да се върнем към гигантите в Америка. Това ли е всичко? Просто купче на измислици? Някои истории да, но не всички. Защото очевидно в тези истории има още няколко странни елемента. Като се започне от самия институт, който би трябвало да пази тези късчета, които биха могли да са ключа към нашето далечно минало. Както вече знаете, Смитсонският институт беше мястото, където се озоваха повечето от находките на скелетите. Колкото и да е странно, те или са били обозначени като фалшиви, или лежат забравени там някъде. Другото странно е как никой от вестниците, очевидците и откривателите не е проследил историята им. Нью Йорк Таймс публикува две статии за гигантски скелети, но това е всичко. Смитсонски институт играе активна роля още от 19 век по получаването на скелетите на предполагаемите гиганти. Въпреки това, те също така непрекъснато са отхвърляли всеки един от тях като некоректен или фалшифициран. Под ръководството на Алеш Хърдличка, тогавашен куратор по антропология в Смитсонски институт през 1934 година, твърденията за скелите на гиганти са били отхвърлени отново и отново. Хърдличка е категоричен в отхвърлянето на съществуването на гиганти и обвинява хората, че са много лесно манипулируеми поради липсата на знания или религиозни предубеждения. Това е разбираемо, но Хърдличка като цяло има доста противоречива биография, особено когато става въпрос за възгледите му за първите заселници на Северна Америка. Той е яростен привърженик на мнението, че Америка е била необитаема до преди 3000 години, което е доста остаряло схващане, тъй като днес е известно, че хората са живели на континента поне от 10 000 години. Да не говорим, че е бил свързан с Американското дружество по евгеника, което е било доста съмнителна организация. Когато оставим на страна противоречивата му кариера, Хърдличка е само един от многото учени, които моментално отхвърлят всичко, което подкрепя алтернативните идеи за историята. За съжаление, това е твърде често срещано явление за повечето маргинални теории. Континенталният дрейф, древният град Троя и световният потоп бяха в тази категория до не много отдавна. Преди стотина години хората биха се подиграли на идеята континентите да се отдалечават от мястото си. Древният град Троя е бил само легенда до откриването му през 1871 година, а сега се появяват все повече доказателства, че някога, преди хиляди години, е имало глобален потоп. Все още няма категорично доказателство, но аргументите в полза на това стават все по-силни.
Макар да е трудно да се каже, че и теорията за гигантите в Америка ще постигне същия пробив в бъдеще, още повече, че всъщност нямаме категорични доказателства за съществуването на гигантска раса. Сякаш на пук, мистериозните артефакти, които учудват специалистите, не спират да се появяват. Още през 2 век след Христа, гръцкият географ Павзаний, автор на първите пътеводители рецензии, свидетелства, че на дъното на река Стронт в Сирия е открит добре запазен човешки скелет, чиято височина е била 5 метра и половина. Испанските конквистадори в един от храмовете на майите открили човешки скелет, толкова зашеметяващ със своите размери, че по заповед на Кортес е изпратен на папата. През 70-те години на миналия век в Танзания е открит отпечатък на човек с дължина 80 см. Въпреки това, последно време постепенно се налага мнението, че източник на легендите за гигантите е вечната човешка склонност към преувеличение. Повечето религии са съгласни, че в древността хората са живели в златен век. Те били не само по-добри и смели, но и се отличавали с отлично здраве и дълголетие. Адам и ранните патриарси доживели до невероятна възраст. Писанието не споменава ръста на тези хора, но през 18 век библейски учени изчисляват, че ръстът на Адам достигал 37 метра, а Ной е бил малко над 30 метра. Причината е, че с отминаването на Златния век растежът на хората постепенно започнал да намалява. Историци и учени от миналото са се придържали към скромни размери. Преди природния катаклизъм, според тях, на нашата планета е живяла цивилизация от хора с височина около 4 метра. Тогава температурата на въздуха била по-висока и съдържанието на кислород в атмосферата по-високо. Водата била пренаситена с калций, което благоприятствало растежа на костите. Привържениците на тази концепция твърдят, че нашите предци са нарекли враговете гиганти, защото в крайна сметка, ако врагът е гигант, победата над него е по-стойностна. Що се отнася до жестокостта на гиганти, която често се споменава в разказите, тя също се свързва с човешката психология. Защо да даряваме врага с красота и интелигентност? Но все пак има и реални находки, които посяват зрънцето на голямото съмнение. През 1941 година, докато провежда разкопки на остров Ява, немският палеонтолог фон Кёнигсвалд намира няколко зъба в земята, а след това и цяла челюст на древен примат, 8 пъти по-голяма от тази на съвременна горила. И ето така, Мегатрорус палеованикус, гигантският човек на древна Ява, е разкрит на света. В следващите години в Южен Китай, Южна Африка и Ява са открити останките на още по-голямо същество. То е наречено гигантопитекус. Фон Кёнигсвалд смята гигантопитека за сравнително скорошна маймуна, а неговият колега Вайденрайх смело предполага, че Homo sapiens е еволюирал от гигантопитека, преминавайки в развитието през етапите на мегантроп и питекантроп, като всеки предишен вид е по-голям от следващия. Английските палеонтолози в монголския град Улах откриха останките на гигантско хуманоидно същество в скала на 45 милиона години. Черепът изглежда като този на голяма маймуна, но други антропологични знаци предполагат, че съществото е било интелигентно и можело да говори. Скелетът също е близо до човешкия, с изключение на размера – около 15 метра. Американските палеонтолози обаче останаха скептично настроени към находката. Въпреки това, много учени са склонни да видят гигантопитека като далечен роднина на човека, живял в епохата на средния и ранния плейстоцен. За много от нас тези разкази за гиганти, които някога са съществували по света, са просто още една история, още една приказка, с която да се забавляваме. Но за други това е тяхната история. Независимо дали ще изберем да вярваме в нея или не, важното е, че сме се осмелили сами да намерим отговорите и сме позволили на другите да направят същото. В крайна сметка, любопитството е двигателят на прогреса към големите открития и пробиви. Задълбочете приключението си, като гледате нашите плейлисти, а ако искате още, просто си пуснете следващия епизод, който ви излиза като предложение отляво.